Чакай, трябваше оценка да дам. Тук маркетоложката ми кара да чета разни неща и да дам своята оценка относно организиран рожден ден. Съм взел Мечо да ми помогне. Пица. 3 от 10. След 10 минути тази пица вече става на подметка. Goodie Bags. Това бяха ония турбички с малките подаръчета. Много не се радва децата. Или се зарадваше временно и после ги хвърлят някъде настрани. Партито да е тематично. 7 от 10. Доста родители избират партито да е на някаква тематика. Покани за гостите. 10 от 10. Хубаво е да има покани. Гостите научават много бързо, точно къде трябва да дойдат, кой ден, кой час. Последвай за час 2. Искаш да тегаш? Час 2 с Мечо оценяваме колко са важни конкретни неща за готин рожден ден. Тематични салфетки. 7 от 10. Готино е, шарена масичка, защо не? Фотограф 6 от 10. Сега телефоните имат доста готини камери, снимат. Някой път пък е хубаво някой да се занимава с това и да не ангажира вас или вашите гости. Аниматор 10 от 10. Много е важно. Един аниматор да е добър, да има опит, да забавлява децата, да има подход към тях. Това е нещо, което може да ви спаси рождения ден и да направи много готин. Батут 7 от 10. Готино е, децата се забавляват. Украса като за Инстаграм. 3 от 10. За мен по-важно е децата да се забавляват, да се усмихват. Всичко друго се забравя.